Как Шазам разпознава песента, въпреки шума в дискотеката? И защо това е причината да се разберем с бармана? Ами всъщност, всеки звук, който чуем, изглежда така. Същото важи и за музиката. Но всеки звук е просто сбор от честоти. Нашият мозък ги възприема като различни тонове. Но как Шазам успява да различи новия хит на Лейди Гага от виковете на тинейджера на съседната маса? Това е Фурие. Преди около 200 години той се досеща, че дори най-хаотичната функция може да се представи приблизително като сбор от честоти. Чистите тонове изглеждат по същия начин. Ако ви звучи познато, това е защото сме говорили за това в предишно видео. Когато чуем песен, можем да разберем кои честоти участват в нея, правейки малко математически магии с преобразованието на Фурие. Шазам работи на същия принцип. Той чува песен, разлага я на честоти и подбира само най-интензивните. Така създава уникален музикален отпечатък на всяка песен. След това го съпоставя с огромната си база данни и ето, вече знаете кое бенгър парче е пуснал диджея. Но дори той допуска грешки, особено когато сравнява студиен запис с такъв от препълнена дискотека. Нашият мозък работи като механичен Шазам. Вместо да обработва дигитален звук, той разчита на ухото и по-специално на ушния охлюв. Всяка негова зона е чувствителна към определена честота, която после се предава към мозъка, готова за обработка. Все още не знаем как точно ухото или мозъкът филтрира и различава шум от важна информация. Но явно се справя добре, щом успяваш да си поръчаш въпреки екзалтираните фенове вляво. Затова следващия път, когато някой ви каже, че математиката е ненужна, просто му спрете интернета. Да си прави анализ на Фурие на ум.